Ден. Денят, в който Ицо Нептун изперка тотално и почна да троши. Спокойно! На дограмата! Ей, го смачкаме, собака! Отваря! Абе, ей, медузи по-морийски! Костите ми са разлопани и задумкани посред ушите, бе! Ще вляза с каста, ще вляза, бе! С риск да се повторя, Ицо Нептуна моментално да спре да го изплюща. Ко правиш, бе, Минджил? Таз къща да не е на баща ти, бе! Що скъса вестика, бе? Рапан с рапон! Нещо не съм направила! Той сам се скъса, бе! Ето! Да, той Ицо нищо не го е казал, да така си беше. Заклима! Събака за събака! Какво ще му се обясняваш на това п***ще? Прости ми, Ице! Моля те, прости ми! Извинявай, Ице! Ти си толкова страхотен и красив! Казвам една недостойна! Джери вама, собака! Ся, Минджили, ще ви пусна в изповедалнята си да си поговорим на 4 камери. Обаче, ако обещайте, Минджили, да спрете да ми трошите инвентара. Бай, брадър, няма да ви изхвърли като мръсни котита. А ще направя едно изключение за вас, Минджили скачили. Понеже вижда, че епте сте изперкали от Бонгури, бай, брадър, що те лаш, ще ви спусне у нас психоложката на шоуто, умното, а не с големите бомби да гад зомби. Здравейте, Ицо! Здравей, Корни! Здравей, мила! Какъв е проблема? Душко, дай да те гуша, чакай. Не ми е удобно. Е, така само... И така не ми е удобно. Да прибери малко твоята... Ца! Вижте са какви зомби сте отправили, бе! Че чак не може да се пригърнете, бе! Пачи! Кажете сега, какъв е проблема? Какво става тук, бе, Христо? Какъв е проблема? Какъв е проблема, собако? Обръща се към процентите и уния петченца, сценаръчната и режисьорчета и оператора на фокуса. Сбилете, или Петър, или ние. Решете си ви. Сега на собака, лади дръж. Донеси пръчката. Донеси го, ето. Мерси. Те заслужаваме. Аз няма търпя тук циганики, се извършат с моето семейство. Амчи, кой е това, Петър? Ами как кова? Ти го вкара тук, аз не ти казвам кой е. Собака, донеси. Амчи, той сам си влязал. То стана тук като централна гара, бе. Жени, любовници, жрици, катили, миндили. Казвам те. Целувай крака. Избивам покрива, едам ти скъса вестика. Ако не зле, Петър, ще изляза аз. Ами, айде, излезте. Ето сега трябва да излезе, бе. Чакай, ма! Ще излезеш, когато аз ти кажа, бе, собака! Диши дълбоко и кажи бавно. Петър плете, през 3 пръта преплита. Накрая ти ще преплетеш прата, аз ти казвам, собака, знаеш какъв плет ще плетеш, си пръчка да. Донеси му пръчката да се успокои. И аз не знам какво става тук, братче. Виж, изкараха ме от нас сред нощ по анцук и по зомби. Значи не можах да се наконта за ефира. Даже на кола маска не съм. Вместо да отида и аз да си сложа още колаген на устните, че ми е спаднал. Чигана, чигаривана, Нептуне, джипил с Минджил. Яй фърди пръчката да млъкни. Не на психоложката, бе, бастун, на Корнелийката, бе. Опа, аз понай, като видя жена, мятам пръчка. Нали тя трябваше да донесе сега? Айма, психоложка ли си, класима? Усмиряй ги те с джибили и да приключваме. Ай, че стана утре, ма, качу. Ще ти направя един психопортрет, ако много знаеш. Амчи не ми се отваря, ма, пача. Дан ти вкараме ся, Мадлен, що гафарито, ти спретни една интрижка и на тебе. Решавай или Мадлен, Алгафари, или аз. Чуваш ли? Решавай, или Петър, или ни. И кой е това, Петър, бе? Ами не са пречестика. Излизам. Анкубо, излизай ти. Слез, когато аз ти кажа. Писне ми, Христо, от вашите психосоматични суицидни състояния. Бегам да си налея силикон и си ударя на кола маска. Ти хвърли пръчката, моля те. Ето. Преца, бе! Как ще ва изтрая още няколко джена направо, не знам! Вече ги ми дреми, ни за рейтинг, ни за нищо! Само веднъж да ми са махнете от главата и си гледкам на спокойствие световното вън! Вън, забавки, грозни, супа,